Нещото, което усилва тревожността най-много е това. Да започнеш да си мислиш, ами ако и мозъкът ти да започне да рисува страховити, черни, катастрофални сценарии за бъдещето. И точно тук започва спиралата. С едно ами ако. Така че следващия път, когато започнеш да си мислиш през страха, ами ако се случи еди какво си, просто спри мисълта и си кажи: това е само в главата ми, това е плод на моя страх, няма нищо реално в това, което си мисля. То не се базира на факти, а на страхове. И също така ми остави коментар, ами ако се случва постоянно да рисуваш тези сценарии. Аз съм Екатерина Ангелова и желая на всички прекрасен ден.